Айде, Бушо. Ево, бутане да те. Айде, още малко. Бутай, Бушо. Още малко. 3, 2, айде. Я ти помогна, айде. Айде, Бушов, ти си разма, удари, Бушов. Айде, да чакаш, да покажеш. Айде, Златко. Бутай, Бушов. Айде, Златко. Айде, бути. Бути. Бути, да ти лопна. Бута ти го на. Айде, сега. Сега бути. 3, 2, 1, айде. Удари, Златко, ти си Златко. Становите си ти излъжат, айде. Абе, дай да запалим, ако пили да ще имаме. Хубиш. Абе, ке не возиш. Пали уместо, бе. Отвори Трябва врата. да тръгне па да запали. Отвори, айде. Бутите, бе. Не бива, момче, не можем ние да излезем. Ало. Айде, бе, седи тук. Абе, уливайте да седам, аз запалим, съм. после пак ще качи. Какова она ке вози, як си го чувам? Мачали излъжите гопло. Не можем. Абе, бива, момче, тук ти седем. Айде, двойци имате ли сила, бе? Айде. Ние сме морална поддръжка. Не се плащате, бе, вземам, айде. Не се пащи, ке ме вземе зате. Айде, я ти седем отзад, я ти бутам. Жаро упади. Жаро ли си, бе, ти иsto какво Излизам. Ма не снимай копиле. Не снимам, бе. Там от другата страна, бе. Само каза, видно, що може се гледа. Ало, шо маз... А, мълчи да. Че, як стана. Пори домата, се баваме. Айде, Жаро, айде. Тук бе, горе. Айде, го промах. А, жару ли ви там направи? Шо? Ало е напред там. Ой, си напред. Айде, Жарка. На Жарка позицион. Айде. Дева, дебел. Айде. Мартин, ти да тям най-тежко да имаш стотина. Айде, бе, он трябва да работи в плана. Айде, будете. Айде, купиляци, шо не излезе? Айде, още малко, айде по-бързо. Айде, сбила. Айде, бутай. Яки бутаме баба, беше отворен. Айде, сега му е майката, бутайте! Бутайте. Умреме. И не палива, да. Да му е. Айде, я ще бутам сега да видим. Айде, малко изло, Не може да излязам я. Сметаш. Мацо, ки ти освиете, бе! Ке излезам, бе, момче, ама чекай. Жар да се тръгне. Излезе, Марко, чекай, Мацо, не чакай. Улевай, бе! Го запалихме! Снимай! Бега, бе, Жаро, сега там! Бега, бе! Айде! Снимай, бе! Кой ще има? Гушев? Копиле! Аз снимай! Колко време снимаш? Гушев! Снимай тук! Снимай, пичко материно! Спрене да лопам! Чакай! Абе, нас снимай! Дръжи го! Айде, дръжи го, да падне! Абе, снимай го! Айде, мамо! Дръжи, матка! Копиле! Ай, бозачо! Е, мозачо! Ай, едно колаче за мозачо! Копиле! Айде! Айде, майсторе! Айде, майсторе! Денеска! Леле, касо ми петна! Слема бензин, братче! Леле, касо ми петна! Знаете колко си ударен другаче! Я се скаши! Офле! Толкова се денеска!